Та хора, аз съм наката мадафаката. Както вече сте прочели горе от заглавието, това ще са смешни случки, като разговори, някакви такива, не знам. Падания, пребивания, удрения. Тук до мен имам и брат, който не ще да си с мене, затова. Ти пак ме снимаш. Тихо бе! И така хора, продължавайте да гледате. Връщам се след малко. Разговор по цигански. Сама, капрасна! Нищо тук гледам някакви деца тук ме откраднаха метлата. Така ли аз тук не мога човек да изчиста, тук да мамо децата тъпи свърля, тук открадват ми метлите и лопатите, тук не мога да им изчиста, бе. Ама, не свай пред камера си, Ама аз колко ме дърме, че съм пред камера, душа. Ами душа, аз тук не мога да им изчиста на тези деца, Ама аз колко ме дърме. Айде, чао, аз трябва да отивам, да си търся метлите там, да им чука там. Айде, чао. Тя хора, това вече разговора по цигански. Някакви там циганки си говорят. Извинете за псовните, ама ще стане по-яко. И така. Гледайте и другото. Какво става, брачет? Аз ще ходя на тази струна. Добре. Това беше случката, която се е случила сигурно на много хора. Да паднеш и да се спънеш по стълбите, докато си говориш с някой. Или докато си чотиш в телефона. Така хора, чакайте да станат 2 минути и ще снимам още една минутка. Да станат 3 просто. Да не ви държа много на скука. И така хора, гледайте. Така хора, вижте какво открих пред моята даска. Това е някакъв сок. Вижте как се чува като хода. Чува се едно... Да я знам някакъв. Ще го кажа. Хората те гледат. Гледайте следващата случка. Крайните моменти, когато някой ви снима. Оле, брат, човек, гледай какво мога, бе. Гледай си поличан. Гледай са какво мога. Какво такова. От тениско ги правя. Ари, тъп малко. Чакай, ти путнал ли си камерата? Спирай я, бе! И така, хора, аз бях наката мадафаката. Дайте палец нагоре, ако ви е харесало това видео. Пишете долу в коментарите какво да правя на Майнкрафт, какви игри да направя. Утре или после, може би, сега е 5:25, към 8:30-9 може да снимам още един клип. Скочева проси и предизвикателства от Facebook само. Еми хора, дайте палец нагоре, ако ви е харесало това видео. Абонирайте се за мен, абонирайте се за Виктор Геймър 75 долна черта 75 mamuskla@gmail.com, за Vico 2353, за Чаво БГ Благов, за Бобака Гадженаков, за марката The Best Начев, за мен наката мадафаката и за всички други, които не сте се абонирали. Аз бях наката мадафаката и ще се видим в другото видео. Ай, чао!